Здравейте, приятели на Big Five! Намираме се в автокъща Autodemo в Дупница и ще ви покажем няколко автомобила. Пред нас е Audi A5 2012 година, 2-литров мотор, разполага с 170 конски сили. Ето е отвътре. Да покажем. Сега ще се кача да я запаля. Разполага с кожен салон, всевъзможни екстри, над 30 екстри. Има единственият кусур, който аз виждам е багажника, който е съвсем необемен, но това се получава, защото тавана трябва да се прибере някъде. Няма как, е семейна кола, все пак е за газария. Удобна машина, всичко е много стегнато и прибрано. Разполагаме с дисплей за медията. Скоростите са ръчни, 6 скорости има автомобил. Всичко е мекичко и удобно. Готино. Да покажем мотора, даже ще я запалим.